Христос иска да дойде да промени живота ти със своята любов и със своята светлина. Той ще те намери на място на тъмнина, където ти си му враг, защото всеки един човек на тая земя, който е роден, е грешен човек и заради греховете си е враг на Бога. Ние всички сме били врагове на Бога, дали го знаем или не. Никой от нас може би не е мразил Бог съзнателно, но ние сме го мразили с делата си, с алкохола, с всичките светски неща, които сме правили, с гордостта ни, с егоизма ни. Ние сме мразили Бог с нашите дела и сме му били врагове. Но Той дойде да ме намери в моята тъмнина. Той не дойде да ме намери там, когато аз бях най-добър. Той стана съвършен и затова Господ го спаси. Не, Той дойде да ме намери моята тъмнина. И ти дали си в тъмнина в момента, дали има тъмни области, където ти не пускаш Господа, аз искам да ти кажа, Той не се бои от твоята тъмнина. Той може да дойде да промени твоята тъмнина, да стане светлина. И това, което Христос иска да влезе в сърцето ти и да те трансформира. Чрез Святия си Дух Той иска да влезе в сърцето ти.